Аз съм за бялата. И аз съм за бялата, че ме кефи повече. Аз съм за тази. Да, много добра, ама аз искам она да спечелиш този израз. Той го не взема. Виж, това черната капачка отзад, защото е на газ. Това е метана, бе. То бе, напред е. Не, то сега не се знае. Не, Трябва да направя цял обикол. То какво пуши? Пак ли бе? Нормално. Това тази се да Тя що пуши в багажника? Защото прегрява пак май. Според мен това ще много яко пуши. Това не е от гуми, човек. Не е от гуми, не. Не е от гуми. Пис! Белия вой, като че ли? О, белия войс, много да. Или не, той сега трябваше, не можа да разбере. Айде! Айде! Ма белия ще отпадне, той не може да скара тръби колкото пъти. Леко е стрела. Белия спря. Време аз. Не е спрял. Тук. Бати ще я пръсне. Кое? Италианско преследване. Аз? Ще спря Драк пуши. по-бързо. Това турбина има това. Виж как се дигна задното колело, бе. Видя ли задното ляво, че? Това има бати турбината. Как се случи? Това е по-леко, сигурно. Да, сега като направи този завой. Он още не е минал. Мина. Малко е по-бърз това направят. Кой е Иво Алексов? Ей, това ли е Иво Да, Алексов? това е Иво. А другия как се казваш? Александър ли беше? Не, Александър, он е с червен. Това е по-бърз малко. Това просто ги кара по-рисково, отколкото брат. Това ми се види по-бърз завоите от... Се не снима само двамата ли? Ще се готвя това факт. Пак пуши. Чади му се! Пак надува. Гледай как се дига колелото, човек. Давай. Право. Това е 50 кг. Това е по-малко от тебе. Но сигурно не е колкото тебе. Мене камерата ми не може да обхване, бе. Не деш кура, бе, аз ще обхвана сестра ти. Е, така ще и правя. Аз на майка. Ей, оня! Алекс, Майка пак. така на циците. Да, ще победи. Е, така ще и правя на сестра. Аз на майка ти на циците е така. Това ли е вашия? Да. Да, ще победи го. Пак двете коли Прещи са го, на финал. бе, прещи. Един път така не е направи. Как? Е така. Панова, теб ти направи е така. Да, така, нали?